Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени и днес ще ви взема с мен през целия ден, за да тестваме някои от новите продукти, които имам, които си купих или някои ми бяха изпратени за тести, за ползване. Така че надявам се наистина да ви бъде интересно. Доста дълго ще е клипчето, но ако сте като мен и на 20, и на 30 по 2, и над 20 по 2, мисля, че ще ви бъде интересно да видите някои неща, които използвам и по какъв начин се трансформира лицето, използвайки ги. Ще ги тестваме всъщност. Не мога от сега да кажа какво ще се случи. Първо, фондиотена на The Ordinary Coverage Foundation, е важно да тестваме. След това на Tarte Shape Tape Concealer. Знаете, нещо забележително. Адски съм щастлива, че го имам. И да не забравя любимите ми Lollipop, които бяха така мили и прекрасни, да ми изпратят за тест тази уникална палитра с толкова красиви цветове. Разбира се, те имат палитри с други красиви цветове, но ние с моите момичета решихме да тестваме тази и така гримирах се. Ако останете да гледате по-натам, ще видите гримирането. Мисля, че ще ви бъде интересно. Ако имате някаква работа в момента, просто си го пуснете да звучи клипчето и когато нещо ви заинтригува, поглеждайте, за да видите какво се случва. Аз поне така гледам дълги клипове в YouTube, защото истината е, че се бълва такава продукция, че ние нямаме. Трябва да бъде денонощето 48 часа и пак няма да ни стигне, за да изгледаме всичко, което излиза. И затова аз, докато си върша някаква работа вкъщи, си слушам и нещо, ако трябва, поглеждам какво се случва на клипчето. Така че надявам се, че ще ви бъде интересно. Останете с мен. В един от инстаграмските постове ви споделих, че от Lollipop Cosmetics ми изпратиха продукти за тест. Адски съм им благодарна. Днес ще видим някои от тях в действие. Преди другите неща в грима, искам да ви покажа тази палитра, която е с коректор за червенини. Зеленкото да го използвам на моите неприятни местенца, взимам го с пръст, които червенеят. Знаете, че това много ме тормози и ме ядосва. Да, наистина, повечето жени имаме проблем с червенините около носа, но просто при мен е ужас. Много е неприятно. Реално, аз трябва да го сложа на цялото лице, защото ми червене, ама за момента ще го сложа само на най-сериозните места. Горе-долу е добре. Фондиотена, който ще използвам, е доста покривен, така че ще се справи с останалата част, надявам се, от проблемите по лицето ми. Преди това обаче, днес ще ползвам за база The Porefacial. Всъщност аз не знам кое по-напред трябва да се ползва. Дали трябва да се сложи първо коректора върху червените и след това базата. Не знам, ако имате идея, пишете ми отдолу, моля. Тъй като установих, че с L'Oreal Hydra Gel, той много хубаво ми хидратира лицето, аз много го харесвам за база под грим, но ми се ще да пробвам дали с на Benefit Porefacial няма да се получи по-добре, така че да не личат порите. Слагам го тук, където са най-големите кратери, с надежда да прикрием пусти пори. Разказах ви в Instagram и ви показах новия фондиотен, който си поръчах онлайн на The Ordinary. Тази фирма идват в... Взех си два цвята, затова са две кутийките. Идват в тези черни кутийки. Това, което е интересно, е, че твърдят, че е пълно покритието, много сериозно покритие. Излезе ми 12 лева опаковката. Без доставката, разбира се, може би е канадска фирмата. И това, което ми беше любопитно, е, че тествам върху хора, доброволци, не върху животни, което, браво, чудесно, хора, доброволци. Така, взех си два цвята, един по-светъл, един по-тъмен, тъй като все още съм с тен по тялото и седи странно, ако съм, а лицето ми е много бяло, знаете тези проблеми. Обаче вчера го
Поставих само единия цвят, който е Medium Pink Undertones 2,1P и той седеше много добре. Не ми розове, много леко, много е приятно, така че за момента ще забравим този Light Medium, който е неутрален. Ще го забравя за времето, в което стана по-бяла. Заключва се, това е опаковката, обаче се заключва, има такъв механизъм, цак-цак, който го заключва да не пуска. Окей, все пак 12 лева струва, колко да е опаковката, пластмасова. Това черното е от типа опаковки като на NARS продуктите, които като се зацапат няма как да се изчистят, но пак казвам 12 лева, какво толкова да искаме. Ето го фондютенчето, като консистенция, почва да тече по ръката ми, виждате, за покривен, за много покривен фондютен, всъщност не ми се струва, че е гъст, а напротив, доста течен ми седи. Така че поставям го с пръст. Ако смесвам двата цвята, разбира се, върху дланта си го смесвам. Но в случая, понеже вчера наистина доста добре седеше, когато го сложих само единия цвят, така че днес отново съм по този начин, само с този. Така, с бюти блендера. Хубаво разнасям, с надежда да не се акцентират порите. Ах, как не можа тази индустрия козметична да измислим нещо, което да прикрие. Боже, адски е тъмен. Ще го оправим с тейп шейп. С шейп тейп коректора след малко. Ще светне малко поне под очите. Но мисълта ми е тая козметична индустрия, която какво ли не измисли. Ето го, така е като ръката ми. Всъщност, когато е така, е съвсем... когато видите тялото ми, цвета е съвсем нормален. Просто по-скоро лицето ми е ненормално бяло. Преди да започна с очите, ще си сложа базата за сенки. Много ми е важно да тестваме на Lollipop Cosmetics сенките с база за очи. Това е една от любимите ми бази. Просто, понеже и телесен цвят, реших да пробвам да ползвам нея в случая на Essence I Love Stage. Предполагам, че повечето от вас вече са открили този невероятен продукт на Essence. Наистина мега, мега добра база. Имайте предвид, че дори съм я ползвала при проблеми, съм я ползвала като коректор дори. Освен това съм я ползвала и върху пъпки за прикриване на пъпки, тъй като си е такъв телесен цвят. Това е наистина, може би ми е най-любимия продукт на Essence. Тъй като татуираната част от веждите накрая почти я скрих с този фондютен, много ми е важно да си оправя веждите, да си ги очертая, така че спокойно след това да мога да се гримирам. Така ще ползвам в случая за вежди този молив на Benefit Gimme Proof, Goof Proof Brow Pencil в цвят 03. И така, поприключих с веждите, разбира се, гримирайки окото, допълнително ще бъдат оформени. Вече почти се фиксира тази базата. Ето този разкош. Ето тази палитра с 32 сенки, която ни изпратиха от Lollipop Cosmetics 35F. С топли цветове, и което е по-интересно, първият ред целия са матови, които ще използвам сега за приливка. И много ми се ще, въпреки че палитрата е толкова червеникаво, оранжево, кафява, аз този път обаче ще направя нещо по-в розово, защото мен повече ме радват ето тези тук розовите и искам да използвам тях. Започвам с нанасяне върху целия клепач на, да речем, ето този. Ще бъде за преливка. Ето този цвят. Първия, разбира се. Хубаво си го взимам. Едновременно ще тестваме и техни четки, тъй като ми изпратиха много щедри, много щедри. Благодаря от сърце. 210 Pro Blender се казва тази
четка, така че върху целия клепач ще поставя този цвят, първия, най-светлия от матовите. Ето така. По-късно ще използвам отново тази четка, за да разнеса, а в момента ще ми трябва основно 209 Pro Oval Shadow, 209 номер, като ще използвам ето този красив розов цвят. Познавате ме, сещате се кое най-много ме кефи в тази палитра, така че ще го поставя върху целия клепач. Този красив, красив цвят. Най-накрая, може би ще го взема с пръст, за да бъде още по-наситен, но за момента много е красив. Аз дори, говорихме си с Ели, дори примерно момичетата могат да минат просто с един такъв цвят, който е върху младите момичета, просто само за едната свежест. Върху клепача много е сладък. Та, това, което ще използвам, е втория цвят, който ще го сложа. Искам да бъде много нежен грима. Разбира се, че може да бъде много топъл и много есенен, обаче на мене ми се ще да бъде, казах ви вече, да не се повтарям, много нежен. С тази четка Eyeshadow Shader в сгъвката. Опитвам се да не изтегля много този грим настрани, защото имам някаква такава тенденция. Нали знаете, че всеки си има някакъв начин, по който се гримира, и аз кой каквото прави, се го дърпам настрани моя грим, се го дърпам. А ми се ще сега да бъде малко по-прибран. И дойде време да сложа в края на окото, разбира се, по-тъмен цвят. Ще го направя отново с 209 Pro Oval Shadow. И в ръката си лекичко я изчиствам. И ще ползвам другата част, не розовата, а другата част, за да сложа... Кое от всички? Ами, може би, ето това. Ще сложа във ъгъла. С сатенена е сянката, но на мен ми харесва така. Много ми харесва. Имам усещането, че някак си по-свежо е, когато са по-сатенени. Разбира се, другия вариант ви е да използвате горния цвят, който е матовия, за да направите дълбочината на окото, но на мен ми се ще да пробвам така. Защото много, наистина става супер свежо. Така. И от другата страна. Все пак ще го мина отгоре с по-матов цвят. Ето с този. Тук предпоследния, преди черното. Тук се връщам вече с 210 Pro Blender с първия цвят да разнеса, с най-светлия цвят от матовите, да разнеса тук много внимателно, така че да не седи като отрязано. Казах ви, че с пръст ще сложа, много по-наситено е, просто е фантастично. От розовото слагам с пръст. Много е красиво. Много, много е красиво. С втория цвят ще разнеса. С втория цвят и с четка Eyeshadow Shader ще разнеса тук във вътрешното, под веждите, вътрешната част на окото. Така. И в вътрешния ъгъл на окото ще сложа от този бледо-розов цвят.
Ето така. Така виждате, че тя е плоска четката, обаче я държа настрани, за да стигне точно там, където ми трябва. Сложихме и в началото, но ще си подновя този най-светлия цвят от матовите. Мисля, че съвсем деликатно се прелива с останалия грим. Харесва ми. Това, което сега ще направя, е да очертая очите с молив, който е също в такива супер много красив цвят, Opulence на Zoeva, едно мое много старо моливче в такъв червеникав цвят. Много ми харесва, само да го подостря, винаги задължително, разбира се, преди да очертаваме очите, подостряме. И хем няма да е много хард, няма да е като черен молив, който да сложите върху очите, и ще запази тази, по мое мнение, хармония на цветовете. Хем пък ще подчертае окото, ето виждате. Надявам се, че се вижда. Имах вариант да направя грима, започвайки с молив върху целия клепач като база, например този молив, и отгоре цветовете, знаете, че много по някакси много по са изкрящи и много повече се раздават, когато са върху такава по-тъмна база с молив, обаче този път реших, че все пак трябва да го направим с нормална база, защото, нали, ги тестваме тея сенки, сега ще видим през деня какво ще се случи, колко ще издържат и така нататък. Например, може би ето с този тъмночервен цвят. Той не е много сатенен като останалите, много е деликатен. Така че да видим какво ще се получи. Просто го използвам да фиксирам молива. Поставям го точно върху молива. И така, сега дойде време, приятели, да видите ефекта от този невероятен продукт на Tarte Shape Tape. Наистина е много, много добро нещо. Много съм щастлива. Супер дебел апликатор. Има нещо като вдлъбване по средата, където се събира доста голяма част от коректора. Той е много вълшебен. Вълшебен е, но е много важно да не се прекалява с количеството. Аз ще го сложа. Това, което установих, е, че най-добре ми влияе, когато с едно изваждане поставя на всички места, които ме интересуват. На всички места, на които ми е важно да имам коректор. Така че сега бързам да го разнеса. Сега не знам дали е покривен пълно покритие фондютена, обаче вижте какво прави Shape Tape с моите петънца тук. Вижте какво прави Shape Tape. Няма ги вече. Така че не бих казала, че толкова покривен е фондиотена, колкото Shape Tape. Опитвам с него тук да коригирам каквото се случва от грима. Разбира се, че отдолу ще сложим отново малко сенки. Няма да бъде така незавършен. И така, ще изчакам, разбира се, да се фиксира. Всичкото това се случи само с едно изваждане на апликатора. Ще фиксирам само коректора с една корейска пудра, която притежавам, обаче не мога нищо повече да ви кажа за нея, освен че е корейска. Цялата е в... вече ми свършва. С четката на Lollipop 207 Pro Pointed Powder. Изключително, разбира се, взимам и изтупвам. И изключително прецизна е, можете да си
минете точно по местата, които ви са ви важни да фиксирате. Разбрахме се, че няма да фиксирам самия фондютен с пудра. Искам само да мина върху коректора. И то с потупване. Във ъгъла ще мина отново с молива на Зоева. На 2/3 от око, на окото ще мина с молива на Зоева. Отново с тази малка четчица на Лук Фантастик ще разнеса с тъмночервеното. И фиксирам по-скоро, не точно разнеса. И последно преди спиралата с най-светлият цвят и отново 210 номер четка Pro Blender ще си изчистя, така да се каже, ще си разнеса краищата тук. Поставих спирала на Sephora, тази, която ползвам в момента, Outrageous Curl. Много я харесвам. Dramatic Volume and Curve маскара. Обаче, понеже много ми червенее, много ми розовее тук вътре в очите, искам да си сложа... Вариантите са два. Или да си сложа черен молив в влажната част на окото и да стане така по-драматично. Или пък това, което реших да направя, да си сложа на Kiko бестселъра Highlighter Pen, който от едната страна е хайлайтер, от другата страна е... като коректор. Така че реших да си сложа коректора под формата на молив в влажната част долу, защото все пак ще съм през деня, сега излизам след малко, не искам да съм с черен молив. Много е важно, когато го слагам този молив, да не докосвам миглите, на които току-що съм сложила спирала. Защото няма премахване. Няма как да го премахна. Ето така. Много хубаво. Светла. И сега остава да довършим лицето, разбира се, за което ще използвам още една от палитрите на Lollipop Cosmetics, за да тестваме как ще се случи през деня, как ще се движа. Това е палитрата, която е хайлайтер, руж и бронзант. С тази голяма четка за контуриране на Lollipop 203 Pro Contour и с тази бронзираща пудра лекичко ще мина върху буските, така че да ги съвсем леко ги докосвам. Няма да правя някакво контуриране сериозно, защото казахме ежедневен грим. Така. Пак отдолу, само тук, тая част, не цялата челюст, само тук, където имам увисване от възрастта. И каквото е останало по четката на около, в овала на лицето, горе на челото. Така. Нали, тестваме в момента. Така пък ми седи много добре. Нито ми лъщи, нито ми е тежкало на кожата. Много ми харесва. С остатъка по четката от двете страни на нослето. От ружа. Ружа ще го сложа също с тази четка, обаче с нейния връх, на връхчето на четката. Взимам, не знам дали се вижда. И лекичко слагам в центъра на буските. Просто леко да ги стопля. Имам две четки. Едната е 204 Pro Fan, която е, може също да бъде използвана за контуриране. Прецизно. А тази мъничката 205 Pro Small Fan Brush е за, поне за мен, по-подходяща за хайлайтър. Взимам от хайлайтъра и поставям на върха на бузите, както и разнасям тук.
Какво остана? Червилото остана! Остана червилото и се връщам. За червило ще използвам новото ми любимо. Надула съм ви главата вече с него на Faberlic. Каква целувка беше? Устойчива целувка номер 46-47. Слагам го и се връщам. Не знам каква е тази формула. Не знам. Разнася се като масло, а когато се фиксира, издържа като звяр. Страхотно. Страхотна формула. Много ме кеф това червило. Така че с грима приключих. Ще си сложа само обичи, ще си оправя косата и ще се върна. И така, приятели, това е финалният изглед. Поправих си косата, готова съм, облечена съм, тръгвам за мястото, където ще ми правят ретуш на веждите, така че ще ви взема с мен и ще се включвам няколко пъти през деня, за да видим как работи и колко време издържа този грим, който го сложих днес на лицето. Надявам се, че ще ви бъде интересно. Така, надявам се, че се вижда какво се случва. Опитвам се по някакъв начин да снимам със светлината в колата и на дневна светлина също. И в същото време да ползвам камерата на телефона, която не е щадяща, и виждате как са акцентирали, смисъл, порите са супер изразени, и то при положение, че съм ползвала Pore Minimizer на Benefit. Така че за момента това, което мога със сигурност да ви кажа, приятели, за фондютена е, че не е за хора с широки пори. Иначе гримчето и то при моя паднал клепач, мисля, че много добре. Когато се прибера вкъщи, сега отивам да ми направят ретуш на веждите, като се прибера, ще помоля момичетата да ме снимат вкъщи, за да може да се вижда по-ясно какво се случва. Ето ме след ретуша на веждите. Вижте колко яко се получава. Супер! Косъм по косъм. Микроблейдинг. Ето тук, може би. Много яко. Много ми харесва. И така, приятели, не се получи много това, което беше моята идея, защото за да ми татуира веждите, за да ми направи ретуш, момичето трябваше да ми изтрие почти целия грим тук горе, цялото чело, очите почти, така че малко това, което исках да направя, именно часове по-късно, 4-5 часа, да се види каква е ситуацията, не може да се случи, но как, нали, от очите надолу, все пак можете да видите какво се случва. За съжаление, наистина продължава този фондиотен. Основният му недостатък да бъде, че много акцентира порите. Последен шанс ще му дам да го поставя утре с четка, и ако и това не стане, значи е за млади момичета без пори, с гладка, смут кожа. Иначе, виждате, все така забележителен е грима. Малко тук беше поразвален, разбира се, заради татуировката, но няма как. И общо взето ми харесва така как се задържа през целия ден. Аз отивам сега на театър и ме очакват приятни емоции. Надявам се, че ви е било интересно и на вас.